Детска каша с завишено улово се изтегля от пазара. Коя е тя и опасна ли я? Разказваме сега. Добър вечер, аз съм Полина Гергушева. Ето останалите теми в късните новини на BTV. Военна цистерна самокатастрофира на магистрала Тракия. За кратко всички тръгнали към морето на юг, попаднаха в километрична тапа. ГЕРБ, ППДБ и ДПС заедно поискаха изборът на нов главен прокурор да се отложи. Защо и до кога? Следим събитията във Франция. Започва ли се поредна нощ на тежки размерици? Иван, който надраска Колизеума с ключове, явно е българин, твърдят медии във Великобритания. Детска млечна каша с завишено съдържание на улово се спира от пазара от Българската агенция по храните. Тя е разпространена в търговската мрежа в цялата страна. Става дума за млечна инстантна каша Зърнин М с партиден номер, който виждате изписан на екраните и срок на годност до 11 май 2024 година. В продукта е открито наднормено количество олово. От агенцията съобщават още, че кашата не е опасна за здравето на кърмачетата, но в съчетание с вода и други фактори е възможно да доведе до повишаване на здравния риск. След лабораторен анализ, Центъра за оценка на риска по хранителната верига издава становище, че въпреки, че храната не е опасна в съчетание с вода и други фактори, може да доведе до риск за здравето. С цел установяване източника на замърсяване са взети допълнителни проби от суровини и готови продукти. Проверките на Българската агенция по безопасност на храните по случая продължават. А педиатри предупреждават, че не бива да се създава паника, но родителите, които са давали от храната, трябва да следят за определени симптоми. Разбира се, оловото е тежък метал и когато се консумира храна съдържаща, това крие риск. Знаем, че децата всъщност са по-чувствителни към токсични въздействия, дори и по-ниски количества могат да доведат до клинични промени в различни органи и системи. Симптомите е важно да кажем кои са. Безапетитие, раздразнителност, нарушение на съня, много често коремни болки, гадене, повръщане, диария и трябва да бъдем внимателни при такива симптоми. За щастие все още нямаме такива случаи. Ще бъдем по-наблюдателни, вече имайки предвид тази информация. BTV потърси фирмата-производител, но там отказаха коментар. От утре по-скъпи ток и парно. Цената на електроенергията скача най-много за клиентите на Енергопро с 5,43%. За клиентите на Електрохолд увеличението е малко над 4%, а за тези на EVN с 3,78%. Колкото до парното, увеличението на цените в различните градове на страната е символично, виждате, под 0,5%. Минимални намаления на тарифите има за дружествата в Перник и Враца. За Милко Озунова 12% увеличение на пенсията от юли ще дойде с поскъпване на тока и топлата вода. За нея индексацията на пенсията е отдавна изядена от инфлацията. Разноските по апартамента са по парното, по тока много голями. За един пенсионер с минимална пенсия това значи нищо. Поскъпването на тока ще я затрудни. И песта не пускам перална, пера на ръка, ама пък вода се, а и водата не е евтина, така че по-скъпият ток от първоначалните разчети се налага заради включването на държавната Марица Изток в микса за бита. Тъй като централата иначе вероятно ще фалира, тъй като цените, на които тя продава в момента, са много по-високи, отколкото са средните цени на пазара. И централата няма как да излезе на печалба. Колкото до това, защо парното не поевтинява значително след значителния спад в цената на природния газ, експертите обясниха. Допускането е, че през зимата ние ще имаме отново периоди на по-висок цена на природния газ, но да не се допусне това да се прехвърли към крайните клиенти на топлофикация. Допълнително скъпяване на парното е възможно заради връщането на намалената ставка на ДДС от 9% на 20% за централното отопление и природния газ, заложени в проектобюджета, отчитат още експертите. От регулатора обявиха, че новите цени осигуряват финансова стабилност на енергийните дружества и още. Комисията защитава интересите на потребителите, защото от заявленията, които изискаха по-високо повишение на цената, ние сме отстранили всички фактори, които можеха да бъдат отстранени. А икономистите посочват, че макар и символични, промените ще затруднят някои домакинства, които в момента се борят с инфлацията. Ще е по-трудно, особено за тези домакинства, които не са получили увеличение на доходите си в последните 1, 2 или повече години.
Новите цени на тока и парното ще важат за една година. За BTV новините, Румяна Стоилкова. Инцидент с военна техника блокира движението на автомагистрала Тракия. Образуваха се километрични опашки, а хиляди хора се оказаха в капан. Затова сигнализираха зрители на BTV. Около 14 часа празна военна цистерна е самокатастрофирала заради блокирало колело. Пострадали няма, затова военните не са информирали МВР и Агенция пътна инфраструктура. Решили сами да издърпат техниката от плотното, което отнело около 6 часа. Това предизвика голям проблем в късния следобед. И при вечер, когато трафикът към Южното Черноморие се усили. Не е имало кой да предупреди пътуващите или да регулира движението, разказват ни зрители, които ни изпратиха кадри от двете посоки на Тракия. С декларация, подписана от ГЕРБ, ППДБ и ДПС, се иска отлагане на избора на главен прокурор до промените в Конституцията и избора на нов Висш съдебен съвет. Мария Ванкова с подробностите. ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България и ДПС искат да се спре процедурата по избор на нов главен прокурор до приемането на промените в Конституцията и произнасянето на съда по жалбата на Иван Гешев. Това, което искаме в момента да направим, е да отговорим на очакванията на обществото да има прозрачен и справедлив избор на нов главен прокурор. Очаква се в края на юли да има готови проекти за промени в Конституцията, свързани с главния прокурор и Висшия съдебен съвет. Много е забавно, защото същия той е Висш съдебен съвет стекал мандат, те нямаха нищо против да махне Иван Гешев, нали така? То е ясно, че е политическо вмешателство. Иван Гешев беше избран с политическо решение, беше махнат с политическо решение. Страхът Иван Гешев роди тази жалка, позорна коалиция между ПП, ГЕРБ, ДБ и ДПС. Като вносители на декларацията са се подписали Бойко Борисов, Деница Сачева, Христо Иванов, Никола Минчев, Атанас Атанасов, Мустафа Карадая и Делян Пеевски. Това е призив, публичен от Народното събрание и в никакъв случай ние не го приемаме като вмешателство. Все пак компетентният орган е Висшия съдебен съвет, но очертаваме и каква е реалната и фактическата картина към настоящия момент. Според Възраждане се прави опит, изпълняващият в момента функциите на главен прокурор Борислав Сарафов да остане по-дълго на поста. Защо? Защото сегашният очевидно удобен на тази коалиция, която твърди, че не е коалиция. Не го бетонираме, той да ще остане на този пост, но това е по-малко неприятният вариант, отколкото да имаме избор на нов главен прокурор от настоящия нереформиран и бих казал вече така делегитимиран на Висш съдебен съвет. Декларацията ще се гласува от парламента следващата седмица. Междувременно правосъдният министър Атанас Славов оспори в съда избора на Сарафов за изпълняващ функциите главен прокурор. За BTV новините, Мария Ванкова. Следствието се връща отново в прокуратурата. Решиха днес окончателно депутатите. След само месец живот, промяната в закона за съдебната власт отпадна след вето на президента. Последното вето, уважено от депутатите, е преди 3 години, 2020 година, и касае закона за извънредното положение. Парламентът прие закона за съдебната власт на 2 юни. Тогава с предложение между две четения ГЕРБ, ДПС и Възраждане извадиха следствието от прокуратурата. Днес депутатите отчетоха, че това е грешка. Може ли да приемаме законопроект с радикални изменения между първо и второ гласуване? Правени на коляно. В момента се води обществен разговор между повече от три групи в Народното събрание за това как следва да се структурира българската прокуратура. В желанието си да ускорим съдебната реформа, като че ли прибързахме малко. И БСП заявиха, че подкрепят ветото. ГЕРБ диктува, Възраждане пише и предлага от трибуната. Помните ли тая сцена? Тук беше Радо Чолаков, а тук Петър Петров на колене, долу, клечеше. И между първо и второ четене ГЕРБ диктуваха на Петър Петров какви поправки да внесе. Ветото съдържа единствено политически мотиви и е насочено само и единствено срещу законодателната дейност на Възраждане. Защо? Защото с последните изменения през 2009 година следствието бе подчинено на прокуратурата и резултатите ги видяхме всички ние. Следствието, за съжаление, бе използвано за политически поръчки. Последваха още реакции. Катарзисът вече е ясен. ГЕРБ не ги е страх от Гешев
и не им трябва вашия законопроект. Отвратителните мнозинства в това Народно събрание, които не искат да правят законопроекти, господин Петров, а искат да упражняват политиката по един превратен начин, да си пазят имунитетите. Следствието трябва да бъде отделено от прокуратурата, то е ясно на всички. В крайна сметка ветото беше уважено, а текстовете остават в историята и няма да се прилагат. В ход е изпращането на втората военна помощ за Украйна, обяви министърът на отбраната. Тодор Тагарев каза още, че България ще подкрепи членството на Киев в НАТО, но след края на войната. България изпраща най-необходимото на Украйна от втория пакет военна помощ. Логистиката обаче ще отнеме месеци. Помощта, която се оказва на Украйна, е насочена не само да осигури моментните потребности за водене на бойни действия, а да гарантира, че в дългосрочен план въоръжените сили на Украйна ще постигнат много високо равнище на оперативна съвместимост с НАТО. Посланникът на Украйна у нас, Олесия Илашчук, благодари на правителството и на парламента за въоръжението и боеприпасите от София към Киев. България, ние сме много благодарни за подкрепата. Благодарим ви много. А при първата помощ изпращане ли са ракетни комплекси за противовъздушна отбрана? Не. Да, очаквате ли да има ПВО в втората? Кратко и ясно. Пред БТВ бившият служебен министър на отбраната и съветник на държавния глава каза, че президентството не е информирано каква е военната помощ към Украйна. Няма нужда обаче редовния кабинет да използва служебното правителство като смокинов лист, за да прикрие своите действия, да сравнява това, което е дадено сега, с това, което е дадено служебното правителство. Сегашният военен министър одобрява Украйна да стане част от Алианса, възможно най-скоро след края на войната. В парламента 4 от 6 партии подкрепят проектодекларацията за бъдещото участие на Киев в НАТО. Кога Украйна може да се присъедини към НАТО? Естествено след края на войната. Но трябва да има ясни гаранции, че това седи на масата, така както е дадената покана още 2008 година. Ние категорично заставаме зад тази декларация, подкрепяме на 100%. На срещата на върха на НАТО във Вилнюс се очаква съюзниците да приемат нови планове за действие и да създадат дивизионен щаб от сухопътни войски на наша територия. За БТВ новините, Християния Червенкова. Премиерът Николай Денков готви скорошно посещение в Австрия, докато междувременно Нидерландия изчаква докладите на Европейската комисия за върховенството на закона, за да реши дали променя позицията си за приемането на България в Шенген. Това стана ясно след двустранните срещи на българския премиер в рамките на двудневния Европейски съвет в Брюксел. За влизането ни в Шенген, Австрия трябва да продължи да бъде убеждавана, но Нидерландия изглежда по-отворена. Това, което с Марк Рюте стана дума, е, че той каза, че е по-така отворен в посока на приемане Шенген, но каза, че трябва ясно да преодолеем различията си с Австрия. И за него са по-важни докладите, които очакваме от Европейската комисия, така че той каза, в момента няма нужда от визити, нека да излезе доклада, нека да видим какво пише вътре. Дано да сте си свършили работата по отношение на приемане на законите, които ние сме поели ангажимент. И ако изглеждат добре нещата, тогава той би могъл да убеди неговото общество, неговите колеги политици, че всичко е наред. Засилването на охраната на външните европейски граници остава приоритет, пряко свързан с Шенген. Имаме два пилотни проекта – България и в Румъния с подкрепата на Европейската комисия, на Фронтекс, на Европол и на Европейската агенция за убежище. Те са в ход. Именно миграционният натиск върху Европа отново се оказа непреодолимо препятствие и Европа остава разединена. 25 страни подкрепят Европейския пакт за миграцията, но Полша и Унгария блокираха решенията и категорично отхвърлят принципа за вътрешно солидарно преразпределение на мигранти между страните членки. Френското правителство поиска спиране на градския транспорт от този час в цялата страна заради опасения от четвърта нощ на безредици след убийството на 17-годишен младеж. Допълнителни полицейски сили се разполагат в предградията на Париж. Сблъсъци с полицията, опожарени автомобили, автобуси и гуми, разбити витрини и сгради, плячкосани магазини. Така премина и третата нощ на протести в редица френски градове заради смъртта на 17-годишния младеж, убит при пътна проверка в парижко предградие във вторник. Арестувани бяха над 800 души.
Мина Игнатова е фоторепортер, който живее в Париж. Правила е няколко репортажа и добре познава квартал Нантер, откъдето е убитото момче. То е особен квартал, тъй като квартал създаден през 60-70 години с блокове, в които са настанени хора с по-ниски доходи и те са в съседство на Дефанса, което е всъщност икономическият център на Париж. Толкова много пари, банки, сгради, акционери. От другата страна просто хората продължават живота си в известна бедност. Събитията във Франция са свидетелство за дълбокото разделение в обществото и несправедливото отношение към различните, смята писателката и журналист Ружа Лазарова, която също живее в Париж. От години наред има проблеми наистина на расизъм в полицията. Малко данни има за това. Редовно се говори, че правят контрол според лицето и според облика, облика на човека, не защото е направил нещо. Президентът Макрон обърна специално внимание на социалните мрежи и ги призова да премахнат публикации с насилие. Snapchat, TikTok и много други стават платформа не само за организиране на протестите, но и за натрапване на съдържание на насилие. Младите излизат от реалността и тези протести сякаш стават част от някаква видеоигра, в която те участват. Само при снощните протести пострадаха 250 полицаи и жандармеристи. Българин с британско гражданство е издълбал Иван плюс Хейли 23 на стена на Колизеума преди няколко дни, съобщиха британските медии, позовавайки се на информация от разследването в Италия. Мъжът е заснет, докато издълбава имената в каменните стени с помощта на връзка ключове. Става ясно, че е роден в Ловеч, има и британско гражданство. Работи като фитнес треньор в Бристол, но и като шофьор на доставки. Полицията е изпратила писмо на адреса на заподозрение, за да го информира, че срещу него се води разследване. Ако Иван Димитров бъде признат за виновен, той може да получи глоба от 15 000 евро или затвор до 5 години. Опитахме се да се свържем с Иван, но на този етап опитите ни остават неуспешни. От наши източници разбрахме, че той е роден през 96-та година и в момента е в България. 13 от най-известните световни рок групи в света са в България за третото издание на рок-фестивала в Могилово. В този час, в долината на виното, на сцената би трябвало да излязат Scorpions. Теодора Христова ще ни пренесе в атмосферата там. Теди, здравей! Добър вечер. Все по-горещо става тук с моментът, в който приближава и момента, в който Scorpions ще излязат на сцената. Близо 20 000 души са в очакване на една от най-известните групи, които трябва да изпълнят и песни от новия си албум, и тези, които са тотални хитове от всички времена. Всички хотели и къмпинги в региона са напълно запълнени. Билетите за тази вечер вече са изкупени от преди няколко дни и остава само да се насладим на концертът и на невероятното преживяване, в което ще ни потопят именно рок-групата Scorpions, които се очаква до броени минути да се появят и на сцената зад нас. Теодора Христова от рок-фестивала в Могилово. Така се разделяме, приятна петъчна вечер от целия ни екип.